Здравейте, банда! Ние отиваме на Ринг Мола да видим, да прочетат и да види новите камиони. Ай, все пак обещах, че ще отида да ги вида. Да, вълнуваш ли си? Много! Няма да мога да ги пробваш, ама със сигурност ще можеш да ги видиш, да се качиш, гледнеш. Да. Преди малко Николай Домбаловски ми звънна, вика, айде, къде си? И аз му казах, сега ставам, тръгвам до час съм при вас. Защото вчера излизахме с Бойко, ние даже с него ще се видим и на Ринг Мола, той ще дойде и ще бъде яко. Излязва ли му и колата? Не, но той има друга, не има ядро. Добре. Да, имам още половин час до Мола. И да видим какво ще става. Само напред, така е. Вчера много ме търсят твоите фенове. Твоите търси? От Русе, две момчета. Много поздрави за тях. Да са живи и здрави. Да бе, имам ги тук в това. Много поздрави. В Вайбъра са ми писали. И приказвахме с тях. Ама те откъде си взели номер? Не знаеш, не по клип. Нищо не знам. Не, звънете на бащата, не го притеснявай. Нищо. Няма проблем, не дам че. Оня ден, преди една седмица, нали си купих нови фарове и реших да продавам старите. Поставя ги за много ниска цена и за 2 часа ги продавам. Какво да ги правя? По-добре ги дам без пари. Ама те така ще останат и нали знаеш какво става? Да. Продадохме ги и вече няма нищо. Стари части. Ние на лято трябва да сменим и ветробраните. Що трябва? Нали има? Има върху гардероба си. Има всичко. Да. Иди бързо сега, лека. Не си взимай книжката, а... Трябваше си, да ми се кажеш. От бързината. Иначе клиповете, я кажи, харесаха ли? Яки са, яки. Върховни са. Да. Много добре се получи. Да. А с Теслата гледа ли? Гледа, ако е. Още го гледа. Добре ли? На работа, да. Хубав Тесла. Си взема една Тесла. Не, аз другата седмица ще отида да си взема една друга кола. Между другото, баща ми най-вероятно тръгва с мен. Ще пътува с мен до Германия. Той ще ходи при Сидер, защото ще иска да си вземе една кола. Аз му казвам Мерцедес Е-класа, нещо тройка мотор, 2010 година. Да, тройка мотор. Айде, двойка и половина. Искам малка кола. Нормална, е такъв джип мога взема, е такъв. Нещо такова. Фонтичка. Не знам, има ги там. Ще дига. Нето автокъща. Ще взема нещо. Ще видим и той синхронизъм. Синхронизатор на скоростната кутия ма е уреден. Може да е синхронизатора. Може и да е неко помпа. Да имаме и по тая кола работа. Ама трудно влизат скоростта. От време на време. Сега добре си влизам. Караме докато не се щупи. Иначе не. Така е. Защото няма смисъл. Докато издържи. Сега нали си върви колата? Ами да. Не знаеш ти как караме. Тук се чупи и после на ремонт. Само тая кола. Само моята не става. Аз съм на този принцип. До смърт. Тук се чупи. Мерцедес, караш ли го? Яко жи на хората. Яко. Тя не спира. Жената слиза, аз се качвам. Ти се качваш. Сузукито го ползвам за дълъг път. Да.
Едно и също гори, бе. И Сузукито, и Мерцедес са... Все пет и половина горят. Шест. Ево ни, двигател е двойка. Ама малко поне. Но Мерцедес има и турбо. Има. Тук повече се усеща. Ема, тъс... с... по-пъргава. По-малко. Ти... Колко е? 700 кила. Мерцедес е 2 тона. Това си е Мерцедес. Аз съм фен на старите коли, на ретро. Ей, сега далка по телевизията някъде има ретро... Събор? Да. Нека да е, не. Ама не можах да чуя. Не можах да чуя. Тога. Трябва да видим. Календара на бричка. И с моторите има някъде. Има, той сега започва от... сбирките, да. Заборите. Гледам, че са събрали там мотористи. Имаше интервю там с... Но ако имаме другия път нещо? Да, бе. А сега ми е интересно да видят тия камиони. Електричката да видят, тая 700. Това ще ги видиш. Те са тестват и не ги тестват. Но със сигурност има някой, който ги тества. А там ще бъдат. Да може ти да ги тестваш, не е проблем. Няма проблем. И те на 130 горят. Има и по-малко. Много горе камион. Айде, включваме се отново. Айде, момчета. Стигнахме ние почти. Ще бъдем мазал, къде ще спреме? Ще спрем. На пътя. Да. Айде, тя тъс някаква женска. Тук само жени карат тук. Цяло София, само жени. Да. Обърни напред от тази. Айде. Ще направим една врата. Да, все ще намеря място. Да. Ето ги камионите. Ей, там има места. Има, ще намерим за тази моята кола. И тук има... Е, тук. Чакай да ви имаме. Ама е тук го сте. Вие се връщат, че няма места. Някой само да излезе. Джипа излезе. Това е на пешеходна пътека, за това излезе. Ага. Е, един камион. Четиристин и шестисет. Ние там не сме. Е, тук има едно место. За въртия. Те ще го вземат. Це. Тук. Що? Обърни, там ще такова ми, ще спрем някъде. Защото тук вече е далеч. Далеч е, но. Там трябваш да спреш, където ти казах, преди кръговото.
с майстата кола се прибрахме на табелата. Много удобно. О, и самосвалите са тука. То ще тръгва ли? Не, има такова. Изход има там. Нищо това. Ще нека да имаме станция. Кой ги тесва? Тука да се замърва. Е, тука няма можеш. Няма да можеш. Хептен малко място се остави. Там на входа. А не, тука на спирката. Е, да бе. Да дойдат да нажулят. И още две коли са паркирали, виж. Пред БМВ-то, а? Или пред, или зад... Много е. Ето, пристигнах и ме чакат, се снимаме, видяхте какво ли се, какво ще кажете. Перфектно, перфектно. Уникална камиона, уникална машина, да. И в момента една титва. Това 780-ката, а? Тебе какво ти е впечатление? Много се готи нещо, би го карал всеки ден. Особено камерите, много ми допадна. И печката микроволновата. Топ е. Я да видим сега. Това ще има. Е, ама тук ги тестват, без ремаркет. А там има едно закачване. Ето го. Брамчут. Няма да го снимаш сега. Идват разни хора и ми казват здравей. И аз се чудя, защото съм толкова известна и после гледахме те в клипа на Кален Денис. Молих да ти предам, че аз съм звездата, извинявай. Ми да. Здравей. Извинявай, че закъснях. Може ти беше... Предполагам и ти си млад човек, какво да е? Много ми е приятно, Денис. После искам да си направим една 360 градусова камера двамата. Добре, ще ги качим. Добре, ще бъде. Здравейте. А това е баща ми. О, много се радвам да се запознаем. А майка ти къде е? Моля да уредим да се вози нещо на майка към мен. Естествено, да. Само да се вози. Ама не, няма проблем. Значи един е FH, който и ти кара, е с 4 седалки, така че може да го качим, да. Добре. Страшен фешен. Верно ли? Тук от сутринта знаеш колко хора са ме спряли и ми казват колко много те харесват. Страшен фешен. Как си? Добре. Как се казва? Владислав Томов. От София ли си? Да, от тук. Ево. Снимам за YouTube, какво ще кажеш? Ами да сте живи и здрави, да се абонирате за този прекрасен човек. Благодаря. И кога ще кажеш? Еми това може би до вечера, или утре. Не, ти не искаш да ставиш шофьор на камион, като го харесваш толкова, Денис. Може би. Ще стане, ще стане. То живота ще му поднесе, което трябва. Да, баща ми. Аз съм ваш фен, много голям ваш фен. Следя ви от доста отдавна. Много се радвам, да, наистина. Как се казваш ти? Иван Василев. На колко години? На 15. От София? От, да, от София. Много се радвам. Няма да се разплаквам сега. Като порасна ще работя в Дискордия. Добре. Гледаме и... Може и клубо. Гледаме и клиповете на Бойко, така че... А, той ще дойде Бойко между другото. А, браво, браво. Ще дойде след половин час някъде тук. Ще се видим сигурно с него, така че... Тук сме. Дай ми телефон. Дай сега. Специално поздрави на Сашо да пратим. Той също е ваш читател, така гледа канала, така че... Сашо кой? Сашо Проданов. Сашо Проданов, поздрави. Ай, може да дадете поздрави на Роман, той, Роман Йорданов, също гледа. Айде, Роман, чой за тебе. Сим, хайде. Ай, тикток, хайде. Опа! Опа, кой тук? Опа, кой закъсня? Здравей, много ми е приятно.
Сега, извини се на момчето. Извинявам се. Защото си го обещал, че ще дойдеш. Закъснеш. Закъснеш, да. На спинка ли се? Да. Чудесно. Да. Не, това е баща ми, ако си тези. Много ми е приятно. Денис. Ние сме колеги. Да. По коя фирма си? Мемлок. Мемлок, аз знам я. На смисъл бех и по други фирми, ама... По България, карам. Тук, ама... Нещо не става там нещата. Нема ли да дошла Дискордио? Не. Не, за тебе. Това му викам, на живо е по-хубаво, отколкото на типче. Е, да. Така си е, така си е. Да, също гледам и мистер Джакпот, той... О, и аз го познавам, ние сме лични приятели. Мистер Джакпот. Поздрави на Джакпот. Виждаш Джакпот и ти мръсна газ. Как каза той? Газ дупка. Нещо такова, май мръсна газ. Мръсна газ, вика мръсна газ. Да, да, да. И газ в дупка. Запознали се с баща? Да, да, да. Добре. А как беше баща ти? А супи, се казва. Как? Супи. А супи? Да. Направихме си брутално битче на дружба. Не, вие сте като на това, на Титаник, само Росло, че... Росло. Да. И гледаш сериозно. Да. Да, видиш това за втори добър. Да. Айде, айде, айде. Ами да го преповторим, защото аз не бях подготвен. Айде. Опа, изнало. Вече не сме в Солун. Вече не сме в Солун, да. Ще си направим ли с тебе едно такова? А, после, защото трябва да заеквам там. Добре. Е, това е баща ми. Давай, хайде, вече. Като сте готови, ви казвате. Не разбрахте движение, а Его партията от Сливница. Ей, ще станаме приятели. Няма начин. Кой е? После ще си говорите. Ми е равносимо. Електрика. Звяр, звяр. Звяр. Ай, те толкова, те са и толкова. Аз съм взел гената, като работиха от веко с баща му. Само тръбички, маркучи. И рейчите. Но той има никакво решение, като той с внука, като дойде на време, вече ти казва, това е голем ми. С камери пак, огледалата. Кое е това, момче? Даниел съм аз. Даниел? Откъде? Той ще става международен шофьор, са изкарал це. Предстои му е. Ще видим. Денката ще ти удари едно рамо. Я виж кой е тук. Представи се. Николай Габровски се казвам. Здравейте, приятели. От
Петрич. Не, Петрич. Петрич, да. Точно така, да. Ние поддържаме връзка с него. Да. И ми звънява ня ден, ама забравя ти. Да, точно. Няма значение. Нали се видяхме? Да, да. Как си? Ами супер съм. Влизали от? Да. А, така. Ама не мога да си имаш там да има. Много, наистина. За мен беше чест да ги пробвам и благодаря на Бобо отново. Извинявам се, в коя държава е бил значен, колко време е бил, това нещо може да се вади от времената на водачите. Безопасността. Със следващите три услуги наблягаме върху, нея, но и не само. Първата услуга, както колегите споменаха, имаме услуга за следене на налягането на гумите. Няма да отново да споменавам нейните функции и ползи, единственото на което бих наблегнал е, че както вие получавате информация за това, шофьора получава, във Водоконект може да получите също тази информация. И не само, ние получаваме известия, като сервиза получава известия за някаква повреда по гумите и някаква тенденция за спад в налягането на гумите и се свързваме превантивно с вас, за да ви го кажем това нещо, за да можете да избегнете пътна помощ или непредвидени спирания, като за да можете да предвидите, да си предвидите смяната на гума или обслужването на камион. Другата услуга, която предлагаме, е състоянието на превозното средство. Тя е свързана с арматурното табло на камиона и ви показва предупредителните и алармени лампи на таблото. Тази информация отново съществува в Volcanic и можете да получите информация относно кога е настъпило събитието, какви мерки да предприемете, както и при кой шофьор точно се е получил това нещо. При доброто преживяване на изживяване на шофьора, следващия съд. Вече имаме интелигентна нова карта, нова навигация, която по сега, която ползва, която трябваше да си я сваляте на флашка и да я апдейтвате, в момента това нещо ще става автоматичните апдейти на навигацията. Тя също ще ви дава актуална информация за трафика, камерите и е напълно интегрирана в таблото, което е страничния дисплей и централния дисплей, което е. За финал с услугите за Volcanic бих искал да ви споделя, че предлагаме безплатни услуги и всеки един от вас, който притежава Volcanic, може да получи достъп до системата. В нея можете, имате достъп до календара, където имате информация относно автоматизирания си сервизен график и кога трябва да обслужите камиона, както и сервизна история. Там можете да прегледате абсолютно всяка една визита, която вашия камион е получила в авторизиран сервиз. Здравей! Здравей! Много ми е приятно да се запознаем. И за мене! Кажи нещо! Какво да кажем? Всичко да е наред. Да слушаем сега. Добре. Всичко хубаво ти желаем. Имаме безплатен хостинг на карти за сваляне на дистанционно на тахографските карти на камионите. Просто картата трябва да е при нас и тя стои в сервер и автоматично ви сваля данните от тахографите на камионите. И ви остава в архива, след това си го изтегляте, когато ви потрябва за проверка, сте на облака. Така, благодарим много за вниманието. Ето го. Той е слънчев ден. Списание камиони. Здравейте. Скоро в списанието. Ще видите Денис в списанието. Вече го има на сайта. Да. Аз съм го качил на стори.
Феновете? Широките гуми, така. Хайде, стани отпред. Подпри се на отпредна фара. Леле! Новия шофьор ли това? Давай! Направи нещо, някаква физиономия, нещо. Да, дигни ръка. Дигни ръка, кажи така, ес, давай. Хайде, бе! Справи се с крова. Смивка поне да една. Смихнеш ли? Да стани се усмихни. Тук има лакомства. Мога да си имам, нали? Не, не. Може. Ще говори преди си чувак. Може да няма вече нищо. Я се представи за YouTube. Еми, за YouTube казвам нещо, да отивам там на какво си бро? Само Мерседес. С друго не се занимава. Нали познавам твоя колега? Само Мерседес и какво ти искаш? И той има камери, мамери? Къде са загуби тие? Остави си иди. Аз съм Николай. Брат на е този образ тук. Да, само очула да... И аз съм боле много... Вие сте от Ямбол, ама тук в София живеете? Не, Ямбол. И сте дошли и заради това? Да, камион ти да видим и да видим евентуално. Ево, ево. Много се радвам, че се видяха момчета. Благодаря ви за подкрепата. Естествено. Значи... Мога да споделя, че преди 5 години ама този път вече се наема сериозно. Всеки малко да взим. Подкрепям. Не от към достатъчно. Къде е доста от Божи, да се видим пътчета. Да видим. А ти? Аз имам цето. А имаш да видим. Скарай ето бе. Има бронизика да станеш колега на тези. Добре, добре. И по-малко градско ти. Бойко, много се радвам за него. Поздравете му, мога го поздравете. Да, мога го поздравете. Ще гледа. Ще гледа, да? А, ще гледа. Той не гледа моите пикове. Не гледа ли? Само така, ще го бием. Лена Мими. Лена Мими ще го гледа. Ще му няма да ме гледа. Ще му са карам. Той, що не беше? Виж, аз съм го зачел 1000 километра. Така, още един маняк ме намери. Представи се. Здравейте, аз съм Георги. До къде си? От Белинград. Пен от ново време. Ело, много се радвам. Да. И ще станаш и международен? Ще видим, за сега не. Размислих нещо. Кво работиш? Ами работи в една фирма от околна страна. От къщи. И чак пак за разсейване. Много благодаря, че дойде да му уважиш. Всичко хубаво ти желая. Кажи, айде. Добре, аз може би, първо съм решил да съм като помощник на капитана. Но после като старе, може да стане. Добре. Ти какво си зададеш? Нека сладолет. А, сладолет. Сладолет, бурканчик. Да. Има и сладолет. Взем поди сладолет. Хареса ли ти тука? Да. Всичко. Много са се постарали в ОВО. Най-вече съм тебе, къде ти дойде. Благодаря, благодаря. Ето го почва! Звяра, звяра!
Ето го твой човек. Леле, само ако знаеш колко ме чеша. Толкова. Много, много. Това е най-такова. Давай, гай. Даже виж отзади кой е. Виждам, да. Тука датите. Датите, къде съм? Да не... Тук ми жената да види, да не помисли, че съм някъде другаде. И ти ще бъдеш? Да, я ще бъда. Значи ще караш много. Тук му да види жената къде съм, къде ще съм. А, тя не знае. Ченч. Специален гост има. Сега ще го видим. На три ще викнем Бойко, искате? Айде. Или Бойко, Боби БГ. Ето го. Боби БГ. Боби БГ. Айде бе, колко хората чакат? Айде добре дошъл, Бойко. Бомски. Той за вас. Кой е с вас, приятел? Кой е с вас? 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 Ще се снимате ли момчета с Бойко? Айде Бойко, айде че той е такъв, сега ще каже тръгвам си. Колония. Това е твоя брат. Във влог, във влог с влога, айде. Тате. Какво сега тук ста? Еми... Кой ще обяснявам? Какво да ти обяснявам, да си гледава презентацията. Той имаше и тук вътре, но тя свърши. Сега ще видиш вътре. Тате, ще се качиш, нали? Се кача, да. Чакай аз да се кача на леглото. Не мога да те снимам. И Бойко да се качва. Помски! Има 4 седалки. Един беше ми писал, как много се возите толкова много хора? Да, сваля ли кърмото? Еми, трябва там да натиснеш шанси. Много яко. Той е като самолет, бе. Да. Ето има по-бяло се вижда. Дени, само ще взема ключа, да ли да някой да рече да тръгне. Няма, няма, ще стане голям маня. Няма страшно, спокойно. Бойко се снима сега. Много е готин. Виж камерите. Да, да, виждам ги. Е, това за нощния режим. Но през вечерта ще има ефект. Я затвори. Хубаво ли се вижда? Хубаво се вижда, да. Много е ясно. Я натисни я там. На това, горното. Това ли? Не, не, не. Къде е десното огледало, къде се сваля и дига? Над него. Не, не, не. Ето. Над десното огледало, горното. Над десното огледало? Да. Това е ли? Това, да. Над синьо са. Що? Това не, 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 лупичката отгоре, чай ще се обърка, да. Топ са не се сменя, силно трябва да, да на контакт. Отпали тази. Ето. Няма да се такова. Нищо, стои. Приближения. Ага. Е, ти много готино. Айде, подкаст. Готино е много. Готино. Новичко. Медията. Топ. Трябва да се снимаме с тати. С кожен волан. Топ. Много готино. Много. Ще я да карам. Да. Ще карам. Ча да снимам тебе. Значи тук само цъкаш това. Може, айде, качва се. Те, бе ли седалки бе там? Да, 32. Ще седеш? Давай, бегай там. Да, се сместим малко. Чеки, стои. Ай!
Чакай. Иди само, бере. Абе, Денис. Айде да. Готов, мечо. Денис, се скали Левски? Левски. Само Левски. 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 Защото един... Той е приятел, къде се... Не съм за никой. Той е приятел, къде се видяхте, ви питава да последващите се каса Софията. Как се казваше приятел? Поздрави за Иво. Иво, да, Иво. От Ванка. От Вани. А, от Влад. Друга беше Ванка. Като стария, само че... Камерите. Това, братко. Викам, имаш онкова пасина. Това сигурно ще имам онкова става. Не, и двамата имате. Еми да. За днеска как? Ще ходя, тази взимат такива вече. Това ще взема гаранция. Ще взема. А това свети ли? Не. А добре, Денка, моите питаме ли въпрос? Защо по клипове това ти свети? То премигва, ами не знам, защото е диодно. Има диодно. Защото диод ти, да, знам, специално. Здравейте! Момчета, ще слезнете ли викаме Бойко? Да, разбира се, взимай, няма проблеми. Чекай, да го покани, бе. Стане. Много е готин. Много. И сега Бойко. Бойко! Айде! Айде, вика, че за 2 минути. Добре. Давай, давай, той е пищок. Ай, здравей! Здрасти! Ето и качечката. Ела, ако искаш, ела отпред. Да, да, е, сега се премести тати тук навътре. Не, аз ще слезам. Не, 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 стой да. Добър ден. Добър ден. Ти от... Ти от коя махала си? От нашата или от вашата? От вашата. А, значи си наш човек. Моя. Айде, добре, това е. Айде. Айде, сапа за лубарко. Как бе, всичко е... Ева на сапа. Ева. Абе, и Пламския сега се качи. Само аз като професионален шофьор. Не, не го прави чудо. Абе не се събувай, бе. Професионален шофьор ще се събувай. Абе само врапак там всички. Е, като е професионален. Това като тако с Денис. Като не какво е. Да. Само врапак. Аз от май бак се най-дем. Пламски, сега се качиш ти. Бойко, али кажи бе? Какво ти кажа бе? Ти, какво кажи нещо? Ами Дискорд е щал да взима електричка за тебе. Имаш ли Волво? Не, искам. Виж отгоре шкафове, микроволнова. Хладилник има тук. Не, тук няма. А, може и да има. Има бе, има бе. Човека ти го отвори, ти като караш. Хладилник има. Ти ще слизаш? Не. Тук е отдолу. Отдолу трябва, не. Да, знам това. Са без хладилници. Ей, колко светло. Е, тук има 4 седалки, брат. Защото това кога... Един беше ми писал коментар, вие сте за съд, това, нова, как се возите толкова хора? Защото има 4 седалки. А, ето го хладилник, май. Не знам. И аз седи. Брат, Влади, трябва да слезнеш да се качи Пламския да снима. Добре, че. Айде. Седим пак после. Пламски, от другата страна. Аз и Фип. Добре, добре. Бойко, как е тази кола? Като твоята ли? Не. Не, нали? Твоята е по-голова. Сканията. Сканията като жигула, бе. Пламския и той. Опа! Стигаш, стигаш. Дяла. Снимаха ли са децата с теб? Да. Хората. Трябва го натиснеш. Ай, Бойко, чао. Айде. Айде. Чао, Влади. Айде, Влади. Чао. Добре, добре. Става. Добре. Ама и микроволната на Волгош. Ей, на тя работи ли? Не, пара. Добре. Много готино. Моя шкаф. Да. Скрита файна тук има, която аз не знам колко. Значи има глава. Да, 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 и аз. Чакай, седай бе, седай да се снима. Денис! Опа! Чао! Живо, здраво! Беше ми драго! Чао! Бойко! Пламски, затвори да затвориш, да снимаш ни добре.
Е така вот. Фащаш и с този пръст удръж. Добре. Добре. Давай де, снимай си и тебе, така фани. Добре. И четиримата. Така ли беше? Да, ма трябва фанеш и Бойко. Не бе, сега ще го хвана. Давай още. Запознали се с тати? Не. Пламен съм аз. Ей, уважаемо се запознават. Ние вече се запознавали, да. Точно така, да. Докато снимахме подкаста, веднъж с Дени си говорихме с вас. Бойко! Ще ги прата, качвай. И ти. Са, реално ти кажа. Ама съвсем реално да ти кажа. Ай, кажи. Не ми харесва. Що? Не ми харесва. Много то, много е. Ма не е моят камион, бе. Не е моят камион. Скъпи, нямаш камион, стига. Лъжи хората. Ти не имаш камион. Не ми харесва. Не ми харесва. Всеко има право на мнение. Хубав е, камион е хубав. Съгласен съм, но на мен не ми допада. Камион е хубав, наистина. Просто на мен не ми допада. Само ме вълнува едно нещо. Са тия парденца как минават? Минават пред огледалото и ти пак нищо не виждаш на това огледалото. Това е електрически и пада надолу. Това е, това ти е сенника, той не пада додолу. Не пада сигурно. А ли искаш да питаш за предетата как минават? Те минават зад огледалото. Не, ето виж къде ти минават това. Е да, ама то... Айде запреди. Тоест вечер време като си легнеш, пак не мога да виждаш на огледалото какво става. Може бе, то си има. Запреди да минава. Отвори помски чижек. Добре. То трябва да си има. Има кучица. Това са го измислили. Чакай да снимам. Е важно, трябва да се снима. Това са го измислили, да. Не, Войко, Войко. Вече му любим. Да си гледаш какво става по край кадра. И ти, бе ти като спиш, те пак ще те откранат, бе ти внимай, ти ведната открана. Верно. Бе, като вече шугадава. Кой си играеш, ти не мога да усети. Дени, я му покажи нощния режим на таблетите, докато е запърдено. Так само, че те са много лев тези тещи. Бойко, сам ще го покажа. Трябва да е на контакт. Да, но няма ключ. Те го взимаха. Айде да слезим и виж хората чакат. Да, че вече ни гоня. Айде. Айде. Хареса ти. Става. А? Става. Айде. Става. Бойко, ела да те запознавам. Чакай да пускам да става си мое. Не, не, не. Няма. Нина. Да. Моля се запознаеш с... Здрасти, много се радвам да бъдам с мен. Аз съм Нина. Видял си сигурно, че изкарахме с Денис два дена. Той не ги е гледал. Няма значение. Не е фен на Вълвото каза. Ще му ждърпам ушите. Той да си малко джентълмен. Бойко иска да ме бие. Що иска да ме биеш? Аз го бивам, не, нещо го бивам и не знам какво ще го бавам. Смачкам. Защо? Кажа аз защо. Ти знаеш много добре защо. Буваш, не знам. За малко, Бойко, да те накалтира един балон. Трябва да си вземем слънчевите очила. Не, трябваш. Моите са околата. Имам и на Волво. Реклама ли? Чакай. Сега ще видите функциите на Бойко. Два пъти плескане. Действа. Има синхрон. Ето го Иран. Виждаше Дискорд групата. Много добър приятел на Бойко. Да, вече няма кой. Айде, ох. Аз си е спит.
YouTube. А? Какво става, момчета? Не, кажете нещо за YouTube. Нещо за YouTube. Поздрави как се на всички. Аз съм Николай, поздрави на всички от YouTube и само успехи с канала. Благодаря много. И на вас всичко най-хубаво ви пожелавам. Качвахте ли се в камиона, или? В този, не в оня се качих. Екстра. То, този е за международно фактически. Да. Защото този е на дизел, а он и другия електрически, вие знаете. То он имаше такова, има така преграда по средата. Не, да, има, да. Да му излиза, защото е по-ниска кабината, това му е двигател. Да. То това е повече за такива... Тук за, е по-голяма кабината. За държавно, нали? Не, за по-къси куси. От 8 до 5. Да. Айде, Бойко, рипай. Да. Ти също си от YouTube, нали? Да. Здравейте. Как сте? Супер. Да, така, радвам се. И ние. Харесват ли ви новите машини? Да, готови са. Познавате ли Бойко? Да, гледам съм и подкаста. Да, ще се снимате ли с него? Да. Еми, айде де. Е, елате, Бойко, не забрави откъде си тръгнава, да ви имаме само слово. Айде. Между другото, виж, Денка, опа. Аз не съм тръгнал това, аз съм тръгнал от това, отзад само слово. Дали от куча? Не. Не. И ще го видим отстрани. Готино. Готин. Чакай да ги стигаме в болната. Сега се познавам, че го се стя. Качвам се. Това е. Вътре да няма вода. Ти снимахте ли с Бойко, е? Нали? Сега ще се снимаме. Някой е маска. Нека да го снимам с статия. А, това е за това, бе. След нима се снима статия. Закрита е маска. Помски, малко в десно. Не, не ми правите. Брат, иди до тях. Ходи. Хвала ли си? Да. Искаш ли да запознаеш това? Здравей, Владимир съм аз. Да, искаш ли да запознаеш? Да. Николай, ела да те запознаеш. Николай. Николай! Стигнем, брат. Това е шефа. Биг боса. С синьото яки. Къде го гоним? Не мога да го... Да. Добър ден. Добър ден. Познаваш ли това момче? Здрасти, бе. Да ви запозна. Да справя хубави работи с тебе. Слушаш ли? Така. Как е? Исках да ви запозная преди да си тръгна. Добре. Аз си тръгвам. Айде, моето куче. Беше ми драго. И понеделник, вторник мога да мина нещо да пием, ако сте. Не. След празници. Или утре отиваме в Букурещ. Ние ще се върнем на... Е, тя Анина ми каза да мина понеделник, вторник. Тя ще бъде. И не тук, ама ние ще се върнем на първи, втори. Успех ви желая и хубаво да си изкарате. Дано. А пък ние сега се разбрахме, нали? Да. Много благодаря за всичко. Аз ще дам номера ти. Добре. Аз много е точно всичко. Много сте се постарали. Добре. Айде. Всичко. Кога ще правим екран? Вие може да снимате и боулинга. Банда, това беше от най-готкиното видео, щом Бойко участва. Беше много на Volvo. Хареса ли ти новата гама Volvo Aero? Лъж. Е така. Скоро тръгвам другата седмица, така че пригответе се за много хубави клипове. Баща ми ще пътува с мен до Германия. Брутално! Живи и здрави и... По-скоро! И ще напивам с тебе! Чува си! Да се абонирате! Ти го каза точно накрая! Пламски, ти какво ще кажеш? Абонирайте се, последвайте с кампанката, защото ако не ги последвате, да ви се развали камиона. Ако ви се развали камиона, знаете къде е промокода КадировБест. О, да! Използвайте моя промокод КадировБест в BestAuto за 6,44% отстъпка. Айде!